разговор и анализ тук в студиото, заедно с Орлин Колев, преподавател по конституционно право в Софийския университет и Стоил Молов, който също е хоноруван асистент по конституционно право, но в нов български университет. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добро утро. Здравейте. Има ли разъм в този призив на президента да не се пристъпва към клетва след произнасенето, а, преди, прощавайте, произнасенето на Конституционния съд? Припомням, Румен Радев сезира Конституционния съд с конкретни мотиви за това, че според него екип юридически има противоконституционност в така направените промени. И изобщо в избора на, на Десислава Атанасова и е господин Белазелков. Резон, зависи какъв резон търсиме. Чисто политически. Да се изчака. Най-вероятно има. А чисто юридически, а, а за юридически, чисто юридически е резон, питам. Няма, няма норма, която да задължава Конституционния съд да съобразява ритъма Полагане на разглеждането на, на делата и осъществяването на негови функции с мненията на други държавни органи. Така че по-скоро юридически резон в формален няма. смисъл няма. Не. не само, че не е установено в Конституцията и Закона за Конституционния съд и други нормативни актове, президента в своето политическо говорене следва да бъде много внимателен. Защото член 102 от Конституцията, освен че визира указа като негов основен акт, другите два акта на президента, това са посланията и обращенията, които са политически актове. Но за всеки свой, за всеки свой акт президента носи отговорност. И в този смисъл, когато призувава, чрез, дори и чрез своите политически актове, обращения или послания, в, от смисъл на член 102, така. то не трябва да винаги в неговото говорене следва да спазва Конституцията и законите. В член 4 от Конституцията е провъзгласен принципа на правовата държава и до развитие следващото изречение е, че тя се управлява според Конституцията и законите. В член 5 от Закона за Конституционния съд, не, не 5, да, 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 Закона за Конституционния съд предполага, че в едноседмичен срок следва да се положат клетва. И а, това е задължение за избраните а, членове от парламента, както и за състава на конституционния съд да организира клетвата, да организира полагането на клетва. И в този смисъл не може да се призовава да се нарушава закона, особено когато нормата е императивна тук. Това добре, изчистихме го. Обаче Румен Радев иска изборът да бъде обявен за противоконституционен. Има ли юридически, пак подчертавам, резон да се е, мисли, анализира в посока на противоконституционен избор на Десислава Танасова и Борислав Белазелков за конституционни съдии? Та, доколкото става въпрос за искане, което от последните няколко дни, аз не съм имал възможност да се запозная с него. А, лично аз не виждам някакво основание, на което този избор да бъде прогласен за противоконституционен, освен... Мандатите там може... е Мандатът, Доколкото... по принцип, се решението, решението на Народното събрание, според мен е в частта, с която то определя какъв ще бъде мандата на новоизбраните конституционни съди е правно нищо. От тази гледна точка, може би има основание да бъде, да бъде отменено тъй като е неоснователно. Има константна практика на Конституционния съд, от кой момент започва да тече мандата на конституционни съди, които са избрани след конституционно и законно установената ротация. Това е момента на избора и на встъпването, като те изкарват остатът, остатъка от своя мандат, тъй като ротацията, предвидената ротация през три години в Конституционния съд е нещо, което е предвидено не само в Конституцията, но и в Закона за Конституционния съд, който е прият от Великото Народно събрание, действащо като обикновено Народно Иначе, събрание. Иначе казано, да го обясним простичко. Решението на Народното, Народното събрание съб. за мандата на Атанасова и Белазелков трябваше да бъде в какъв времеви период? Въобще Що не трябваше е да каса... 9 на тъй народно. като мандатът в този случай е определен от Конституцията и от закона, решението на Народното събрание изобщо не трябваше да, да определя какъв е мандата на тези конституционни съди. Не е тях на работа, казвате. Не е тях, ами то Обързно си го пише в закона. Казано, да. да, и до сега такава практика не е имало. Решението за избор на конституционния, на конституционния съдия от квотата на парламента да, бъде, да съдържа определяне на продължителността на мандат. Вашия прочит, господин Колев, същия ли е? И ако да, а ако това решение на парламента е правно нищо, това не би следвало ли да бъде една предпоставка наистина за забаване на клетвата и прегласуване, т.е. и ново решение Аз на парламента? Аз казах в тази част. В тази част, в тази част да. говорим за мандата изцяло. Ако говорим за искането на президента, ще видим в неговия петитум някакси се иска цялото решение на Народното събрание да бъде обявено за противоконституционно. Тъй като първоначално в пункт 2, който изцяло с политически аргументи, там на практика при спазването на принципите, които са установени в член 91.б от Конституцията, новия текст, който е със... създаден, не виждам аргументи, че не са спазени установените принципи. Но така или иначе, в точка, 2, в... В точка 3 от искането, там имаме, имаме юридически прочит. И това касае именно а, а, срока, мандата 9 години или 6 години нещо. Те, те не са 7, следва да, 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 да е ясно, че са по-малко от 7 години. 6 години нещо са. Сега, а, в, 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 в този смисъл, Народното събрание, да, дори да беше установило 12 години или, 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 или друг период, нямаше, нямаше да породи действия. След като имаме тълкователното решение на Конституционния съд, т.е. на практика се приема, че от момента на приемането на Конституцията ни дори, а, а, това е била волята на Конституционния законодател по отношение на мандатите. И когато не е запълнен мандат в определения от ротацията период, то тогава следващия в един по-закъснял момент, ако бъде а, попълнен този състав, то просто довършва мандата. Нищо повече. То в този е, смисъл. Този какво смисъл... означава това решение на, на парламента? Има ами, ли някакво а... значение заобщо или наистина? Аз е имам критики в, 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 към, към искането на президента и в този смисъл Конституционният съд би се смилил, нали, казвам, че петитома иска, иска цялото решение да падне, което струва ми се неоснователно. И в този смисъл Конституционният съд евентуално би се смилил натискането на президента и би обявил само частта за 9 годишния мандат, която. За противоконституционно. Пр -пр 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 противоконституционно. Какво следва от там? Въпросът е какво следва от там. Хайде да вървим стъпка по стъпка. Ако случи... влезем в тази хипотеза, Конституционният съд каже, това е противоконституционно, няма как да се запише това нещо, да 9 мандата да пребивават тези хора. 9 да. години. А, 9 а, години, прощавайте, Ми, да. Би следвало те да положат клетва или ако вече са положили клетва, това да им стабилизира мандат. И да си го изкарат в остатъка там 6 години и, и нещо. Да. И нещо колко... Тоест няма да се забави. Кле... Няма... Те ще положат на важното От една страна да сайте, какво... вече видяхме как се саботира полагане на клетва на Конституционен съдя през 2012 година. А, случая с президента Плевнелиев и Венета Марковска, между другото избрана пак от квотата на Народното събрание. Така че ако, то, ако този президент а, отиде на този вариант, а между другото не е, не е само той, на клетвата трябва да присъстват и председателите на Върховния касационен и на Върховния административен съд. Могат и те да не отидат. Това от значение ли? Конститу... Конституцията... ли е, символично? конституцията предвижда полагането на клетвата да е в присъствието на и ако президента? Няма, и ако него го, ако няма... него го няма конкретно? Какво? Ами вече имаме прецедент. Клетва не може да се приеме, но в онзи случай цялата сценка беше организирана и отвътре с участието на самите конституционни съди. Сега обаче, дайте да гледаме сега примера, хубаво го споменавате, не е прецедент това. Въпросът е по този начин ще се забави ли клетвата или клетвата ще се случи? По мое мнение, двете процедури не следва да, да се обвързват една, с, една, една с, с друга, те могат да текат паралелно. И това е правилното, и това е духа и смисъла на, както на Конституцията, така и на Закона за Конституционния съд. В този смисъл клетвата следва да бъде изпълнена в едноседмичен срок, доколкото имам представа и така от медии, тя вече е насрочена за петък. Uh, да, избор, е да, бил, да, да, избор е бил да. миналия петък, петък е и в петък, точно така, спазва седмоседмичния срок, следва да бъде положена клетвата. И тя следва да се осъществи така, както, както е била и в а, при м всяка една отделна ротация на състава. А това, че имаме искане от президента пред Конституционния съд, не следва да осуети по никакъв начин клетвата. И в този смисъл ми беше и предварително така посочих, че президента трябва да бъде обран в своите действия, защото... Защото по този начин, ако призовава да не се изпълни закона, на практика той нарушава Конституцията. Това е едно от основанията за търсене на отговорност на президента. Трябва да бъде доста внимателен. Тоест, политич... политическото говорене на президента, чрез актовете, които а, а, издава, посланията и обращенията, а следва да бъде много внимателен и не следва да се приравнява на политическото говорене на народните представители. Добре, за да обобщим тази сюжетна линия и да влезем в другата, в която пък опозицията наричат Белазелков и Атанасова две кандидатури нелогични, политически бутони в Конституционния съд. А, да обобщим това, което ще наблюдаваме. Ще бъдат ли според вас като прогноза Обявени за противоконституционни част от конституционните промени, и в случая ще има ли връщане назад според вас, възможно ли е такъв сценарий да, да се реализира по отношение на кандидатурите на Атанасова и Белазелков? По отношение на двете кандидатури, мисля, че е по-малко вероятно да има връщане назад. Тъй като самият избор, моето мнение е, че той не е противоконституционен. Формално изискванията са спазени. Има пак практика на Конституционния съд, който казва, че преценката на а, такива личностни качества, като професионална квалификация, морал, интегритет, е принадлежи изцяло на органа по избора. В смисъл такъв, ако органа по избора приеме, че са на лице високи професионални, нравствени, морални качества, то значи те са на лице. От тази гледна точка избора по-скоро ще бъде стабилизиран, според мен. Сега, какво ще се произнесе Конституционния съд за последната поправка на, на Конституцията, това вече е много сложен въпрос. Затова и чакаме, затова има и Конституционно дело. Решението му предполагам, че ще отнеме повече време, ще бъде трудно. Основният въпрос, на който трябва да се даде отговор е дали разделянето на висшия съдебен съвет на Висш съдебен съвет и Виш прокурорски съвет променя формата на държавно управление и дали е в компетентността на обикновено народно събрание, действащо по реда на глава 9, или е от компетентността на Велико народно събрание. Това ще бъде основният въпрос. Какво ще реши Конституционният съд? не се наемам да прогнозирам. Кой може да направи тези проблеми, промени всъщност? Народ, обикновено народно събрание или велико? Или велико? Да. С господин Колев сме обсъждали всички тези въпроси. Вашата прогноз за избора на самите конституционни съди от парламентарната квота, каква е? Ще има ли крачка назад или абсурд? Не, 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 категорично съм. В разбира речено, се, това гласувано. е. Разбира се, конституционните съди са избрани от Народното събрание с решение на Народното събрание, което е спазена е процедурата, имаме си мнозинството, така че нямаме, нямаме основание да смятаме, че ще бъде обявено за противоконституционно. Относно личност, личностните характеристики на двамата избрани конституционни съди от Народното събрание, разбира се, аз не мога да дам оценка, но тук може би. Е, е, е хубаво да се замислим е, всички от тези, които критикуват. Е, първо, е, те, самите те са попадали в ситуация, в която е, е, някой, който не ги познава, да ги критикува. В същото време аз е, ни най-малко имам участие в израстването, издигането на двамата кандидати, тяхната професионална развитие, за да ги критикувам. То, аз нямам моралното право да го правя. От друга страна, което е по-важно, обаче, моля ви, е, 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 само да довърша. А, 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 за Конституционния съд следва да имаме различен поглед. И това а, схващане, че единствено и само, разбирате ли, съди, адвокати, практикуващи юристи следва да, бъдат, следва да намерят място в Конституционния съд, е грешно. А, имайте предвид, че един юрист в парламента, който кове закони, като Десислава Атанасова, е с качества, които оглежда, т.е. При, изготвянето и приемането на закона следва той да бъде съобразен с интересите на различни социални кръгове. И точно там да се намери пресечната точка на тези интереси. Такъв поглед аз читам, че ще бъде полезен, единствено не само полезен, в общото мнение на Конституционния съд. Господа, оставам на страна личностните качества и не бих си позволила да обсъждам в мое лично качество, някого други го, независимо в каква позиция. А, макар, че има критерии конкретни по отношение на това, кой може да бъде конституционен съдия. Те и отговарят не. и двамата отговарят на това. Друго обаче искам да изкоментираме, и то пак е в смисъла на този избор. До вчера госпожата Насова е била депутат. Тя е гласувала конституционни промени. Има една сюжетна линия, която се дискутира много активно и тя е в крайна сметка, когато тя стане, влезе вече в Конституционния съдия, ако тя е част от състава, който ще разглежда жалбата на президента Радев. Можем ли да бъдем сигурни, че госпожа Танасова ще разсъждава и ще гласува и ще взима решения и ще дава а, така, мнение, позиция, а не в качеството си на депутат доскорошен, който е изковал тези промени на практика, или вече ще а, бъде равно отдалечена, надпартийна и така нататък по темата за конституционните промени и не само. За това и е опозицията всъщност яхва темата и казва, това ще бъдат политически бутони в Конституционния съд, заради опасения от политическа зависимост. Друг е въпросът, че и който да бъде избран, може би обаче, ако не е от Народното събрание, какъвто е господин Белазелков, може би там биха се минимизирали до някаква степен тези. Uh, опасения е и бил тези притеснения. Политически. политически. не е избран от събрание, mm? нали? който не е бил депутат? Може. Да, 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 това имам предвид. Господин Мула, гласуване е оставката, между другото, току-що uh, на Десислава Насова като депутат, за да може да положи клетва в петък като Конституционен съдия. Да не забравяме, че Конституционният съд се състои от 12 съди и uh, Десислава Насова няма да бъде единствената. Uh, т.е. освен нея ще има още 11 uh, други съди, които може би ще разсъждават по свой начин, не като госпожа Танасова. Това не е прецедент, uh, депутат или uh, политически обвързано лице uh, от... Uh, да, беше е, спомена името на Янаки Стоилов, да, да, да бъде избиран за, за член на Конституционния съд. Uh, нито е прецедент, uh, нито е наредно. Лично, според мен. Действащи политици, които отговарят на, на критериите, според мен имат своето място в Конституционния съд, който да не забравяме не е точен, точно съд. Това е един особен орган, който се занимава с най-политическото право, с Конституционното право, с изборно законодателство, с парламентарно право. Политиката не би следвало да му е чужда. Къде е проблема тогава? А, проблемът, а, проблемът е, че а, малко или много съдиите а, трябва да бъдат независими и включително и съдиите в Конституционния съд и да се ръководят от а, вътрешното си убеждение, а, Конституцията и законите. А, гласувайки промените в Конституцията, да си слава Атанасова, би била, би, вече би била формирала едно а, мнение по въпроса дали тези а, поправки са конституционно съобразни или не са конституционно съобразни. Дали, в, в, в този смисъл а, тя вече би била а, предубедена. Но, от друга страна, това все пак е нейно вътрешно убеждение. Тя ги е подкрепила със съзнанието, че те не противоречат на Конституцията, вероятно. И като а, конституционен съдя, най-вероятно, най това ще бъде а, нейната линия на, на разсъждение. Сега, дали това е редно или не е редно, Конституцията не казва, че е нередно. Добре, господин Коле, финални думи. Много е хубаво, че в момента имаме две искания. Едното е персонално за избора на двамата избрани от Народното събрание, а друго е принципно дали следва тези двама избрани от Народното събрание да участват при преценката за конституционна съобразност на промените в Конституцията. Считам, че по първото искане, т.е. на практика то е второ поред, когато засяга техния личен персонален статут, то тогава статус, то тогава а, би следвало да се ограничат от участие в, в вземане на решение. Би следвало. би следвало. Но това е тяхна преценка. Отново казвам, че няма, нямаме, а, нямаме а, основания в а, Конституцията. За техния, или... личен избор. за техния личен избор. Но що се касае за Конституцията, не виждам като каквото и да е основание за неучастие в гласуването на госпожа Атанасова. В този смисъл, да, тя може да има мнение и е формирано това мнение, но това съвсем не я прави а, а, така подвластна на някой. А, и това е хубаво да има мнение, защото когато а, член в такъв висок орган няма мнение, а се ръководи от масата, е също недобро недобър атестат. Благодаря ви, господа Данода, е така наистина. първа, аз, аз съм а, песимист за това, че дискусията ще спре а, скоро, а, по точно този а, въпрос и нюанс за а, а, опасения трябвало. за политическа така, обвързаност и по-скоро, сега тя опозицията казва зависимост, не знам дали е зависимост, но да, крайни думи и дискусията ще, ще продължи по отношение на така наречените от опозицията политически бутони а, да видим какво ще се случи. Може би ще очакваме и отговора на ГЕРБ. Малко по-рано Тома Биков, между другото, казва от парламентарната трибуна, че няма да позволят да се лустрират хора, само защото са членове на ГЕРБ, опозиция и управляващото мнозинство. Разбира се, са в непрестанни такива възбласти. Благодаря ви, господа, за този анализ, за това, че Благодаря. бяхте тук и доскоро, тъй като темите те първо предстоят след решението и на Конституционния съд по отношение на промените в основния ни закон. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми, гледаме и слушаме.